наистина на толкова хубави поводи. И така ще бъде сигурно до Коледа, ако ще бяха на програмите на центъра. По-рядко ми се случва повече автори, по-голям екип. Знаете, това е екипа на секция туризъм, който виждате на колицата към Департамент администрация и управление. По-рядко се случва повече хора да правим такава книга. Но също мен е доктор Василева и си спомням, че за първи път направихме в България онзи зелен сборник, който също имаше успех, когато секция туризъм направи заедно и покани колеги от 15 университета, предвидно конкуренти в бизнеса, да направим заедно тази книга. И наистина сборника се радва на голям успех. Радвам се, че тук е доцент Бокова, тук е чантата и мотящата и също. Да, доктор Дамелкова, да, докторите, да, доцент Бокова, тъпно говорихме за вас. Доктор Дамелкова, наистина е един сборник, който показва, че има значение да видиш различни гледни точки. Иначе се повядай. Защо този състав? Това всъщност се състава с едно чудо и госпожа Мелочка, която също беше към екипа на туризъм и е, надявам се, към екипа на туризъм. Защото Варненски университет, мисля, че Софийски, имат подобно издание. Всеки от нас преподава, знаете, различни, преподава различни курсове и решихме да се обединим в тази идея, да разкажем всеки в най-силната му част. Доктор Мишева за круизния туризъм, доктор Ризова за спа, Милена, моля да измените, доктор Карайлиева в болнични, главата за спа и уелнес. Доктор Емилова също се извини, че има ангажимент. А пък утре, знаете, чудесен празник, Архангел Михаил и доктор Михайлов пътува за имения му ден. Прощавам, но ми писа, че е с нас духом. И така прекарахме чудесна лятна ваканция, който е почивал покрай тази книга, за да я направим наистина, както си бяхме обещали. И наистина искам да благодаря на доцент Георгиев, на професор Николина Попова от Международното висше бизнес училище, това са нашите рецензенти. И разбира се на доцент Хаджиев, който е автор на редакторския прочит. Марича, заповядайте. Заповядайте, благодаря ви. Ето на сама лапа. Това са студентите от учебна тренировъчната форма. И така, защо тази тема казах? Преподавателите, които четем тези курсове, идеята, че бакалавърска програма, магистърска програма, туризъм, разбира се, имат нуждата на такова издание и наистина да обединим част от тези теми, макар че още при първата си резенция доцент Георгиев каза, не сте включили всички видове туризъм. Нали, явно ще имаме и други шансове. Твърдя, че като екип е много по-интересно изданието. Всеки е казал своите идеи, всеки е писал специално за това, тъй като с доброто си сърце секретаря на издателския съвет доктор Маринов не чака до последно, сега вече мога да кажа, че Маги, която даде последна текста си, но наистина в този текст за първи път в България се казват някои данни, факти, класации, които не са публикувани никъде другаде. Наистина всеки положи в неговата част много усилия. Вие сте видяли частта круизен туризъм, частта здравен туризъм, балнио спа, доктор Карайлиева, етно и градски туризъм, доктор Ирена Емилова. Моите глави са културен и винен туризъм, затова преди малко с моите студенти избирахме какво точно да даде виното, да отговаря на заповядите на книгата. Да. Това, което си позволихме да проследим, какви са, разбира се, и конкурентните издания. И досещате се, сега е момента да го кажем, казваме го винаги веднъж, когато правим презентациите на тези книги. Сега е момента да кажа, че една такава книга може да се роди наистина само от екип. И наистина искам да благодаря не само на рецензентите, не само на превода на госпожа Мелнишка, която наистина искаше да дадеме перфектния английски, но и на колегите, които ни помогнаха, не само на издателския съвет на председателя. Маренче, заповядай, тук ще казах за английския превод. Маренче, заповядай. И Мариана успя, въпреки операцията, да направи превода. Може би, ако имаш повече време, ще да ни прати и френски, и немски. Разбира се, на доцент Методиев, разбира се, на членовете на професор Тодоров, на доцент Бурова, на госпожа Терзиева, на доктор Веселина Василева и най-много искам да благодаря на Влади, на доктор Маринов, това, че ни изчака, че беше великодушен. Съвети, чисто технически, които са много важни, наистина. Няма как всяка книга, дори от един автор, да не се прави от екип.
И идва една магия в един момент, когато съм търпен и чакам да получите мейл от Лъчезар Рачев или от доктор Василева, защото искате да видите каква нова идея ви е предложил, защо коментираме с него карет, дали да смениме картинките. Сега Лучо ще каже, че на моята част за винения туризъм първоначално беше сложил ни страхотни, модерни, американски дъбови бъчви. Му казах, моля да ще ми излезе име. Сменихме с канот едно чудото съкровище, разбира се. Лучо, наистина невероятно удоволствие да се работи с дизайнер като теб. Благодарим ти за всичко. Аз мисля, че цербера на запетайките и на дизайна е доктор Василев, но ти се оказа още по-страшен в това отношение. Разбира се, да няма грешки, да бъде красиво, да бъде естетски направено. Разбира се, няма да му простим, че избра по-малък шрифт, трябваше да бъде по-дебела книгата, наистина. Но може да пробвате на всяка страница, ако ме изпитате, да знам ги наизуст. Ще да откажа студентите да я четат, ако я подигравате. Да. Наистина е изключителен дизайн, наистина е изключителни идеални факти, но вие самите ще се убедите. И не на последно място искам да благодаря госпожа Терзиева, ради на издателския център за подкрепата, за това, че го правиме. Защото един продукт има нужда от представяне, да се говори за него. До тук имам обаждания за интервюта от журналиста. Това също е добра новина, а книгата още не е представена. И твърдя, че тя не е само за студентите ни по туризъм, защото за първи път ще видите тук класацията на най-големите винени изложения или това, което Маги направи за първи път класацията на най-големите 6 круизни компании. Или звучи ли невероятно, Маги, по памет, но все пак и вие го изчетете 6 пъти, ще ви запомните, ако изчетете книгата. 42 милиарда звучи ли невероятно инвестиции и работни места за най-новите круизни кораби в света. Или частта, в която те ви за първи път коментира наредбата за спа уелнес. И защо наистина сме на второ място в света под тези богати минерални води, но какво от това, ако направим първият от тези източници? Изключително интересна глава за градски и за етнотуризъм на доктор Емилова и на Милена Караелиева. Разбира се, какво се случва в времето на римските императори, защо не трябва да бъдат към Ебалнио с Пай Уелнес. Най-голямата глава, тя е една, но е за поклонническия туризъм на доцент Мишо Михайлов. Наистина твърде една доста голяма част, която ще научите много и за християнската религия, да, и за будизма и много-много други неща. Много фактологии, наистина, страшно много факти. И когато мислихме, когато коментирахме с Лучо вида на карето, да, монография, но нека да не бъде и класически учебник, да се възприемат интересно фактите, да се запомнят, да не е тежка, да не е много, с много тежки научни термини, но все пак рецензента ще каже защо се съгласи на този подвиг, дали му хареса, знаете, доцент Георгиев е част от нашия екип също. И накрая ще ми позволите да благодаря на нашите студенти, които вече си я купиха, които вече идваха за автографи. И преди да благодарим и другата част на Нянжи, има още една част, моля ви, доцент Георгиев, професор Попова ни поздравява, няма как да бъде с нас. Но разбира се, че трябва да има рецензенти, разбира се, че трябва да има различни гледни точки, по-прецизни погледи, не само на издателите, нали? Мога да споделите. За снимката трябва да я държиш и ти, защото да, пейте снимка. Добре. Коя е този агент, който ми снима? Пейте винаги там, да е на заклоната, ти мислиш, че няма, но тя там. Значи отговорим на въпрос, който започва с защо. Може да бъде много дълъг и много сложен, но може да бъде и много впрек. Но госпожа Терзия да е осигурила залата до полунощ, така че... А не, обаче аз трябва, че ти си наказа на друго място. Аз вчера. Тя ме е задължила някъде друго да бъде. Така, защото ми хареса не само корицата, но това, което е между корицата. Когато си говорихме, защото каквото и да си кажем, рецензентите винаги по някакъв начин се координират помежду си с професор Попова, стигнахме до заключението, че това е един от първите опити, когато нещата в еднаква степен се отдалечават от география на туризма от една страна, от история на развитието на туризма и от доста сухото икономическо третиране на туризма като цифри, статистика, счетоводство и така нататък. Така че моите колеги бяха постигнали едно, така бих казал, ако не оптимално, то много добро съотношение в пропорциите в тази книга, вследствие на което дават един много информативен сборник, който наистина ще помогне на студенти. Верно, че той е съобразен изцяло с учебната програма на Българския университет, но за пръв път алтернативните форми на туризма се поставят, така да се каже, в онзи вид, в който са необходими и полезни за студенти. Това, че не сте изборили всички форми на туризма, е много добре. Имаше един популярен вид, когато искаха да отстранят
платеното на последния вагон в лагната композиция, решението е го махнете последния вагон. Така че вие като кажете, не сме изчерпали всичко, аз ви пожелавам всяка година да добавите по още един туризъм и така. Хем, ще ти ще бъдеш редактор, няма да бъда аз. Редактор ще бъде началник, той си знае. Той си знае. Той прави и авторския прочит, той ги, така се каже, редактира. Когато четох книгата, наистина, сега с прекрасното впечатление, че колегите много са се постарали да бъдат много голямо количество информация. Така че тази информативност, която съдържа този сборник, така се каже, от полезни за студенти, а и не само за студентите, четирото е изключително полезно, мисля, че продължава да бъде интересно и имам добра перспектива. Още повече, че формите на туризма ще се развиват, тъй както се развива обществото. На вас ви предстои да направите още едно, да обвържете това заглавие, специализираните видове туризъм, как изглеждат в условията на четвъртата индустриална революция. Окей, тук ще има неща, които много рязко ще се променят, но и ще има неща, които ще останат завинаги устойчиви, класически, тъй както класическия костюм, въпреки моите си основни все пак класически костюм. Изведнъж аз се сетих за един хубав виц на руски, но няма да го кажа на руски, ще го кажа на български. От една страна е приятно да пиеш водка, но от другата страна е неудобно. Питат защо, а вика от другата страна бутилката няма гърло. Тоест, продължавайте, дързайте, построете две гърла и три гърла. Работата е безкрайна, която ви предстои. Желая ви успех, поне подобен колкото този. Има една класификация, че са 252 вида туризма. В момента с секс туризма. Значи доста е. В университета се въздържете от секс туризма. В университета се въздържете само 8 глави, да. Доктор Изова, защо има и наши студенти, защо трябва да използват тази книга? Първо искам да благодаря на всички, които днес съвършихте нашето събитие. Доцент Алексиева изключително много се постара да организира събитието. Ние бяхме така в продължителни командировки към Албена с нея на държавен изпит миналата седмица. Имахме и лекции там. Искам да благодаря на доцент Алексиева за това, че събра нашия труд, редактира, го положи изключително много старание тази книга, днес да я видите всички вие, и да бъде като неучебник. Той е събраната наша опитност на всичките ни колеги в дадена област. Най-доброто сме дали от себе си, от нашите научни изследвания. Моят дисертационен труд през 2013 година беше на тема Организация и управление на минералните водни ресурси за целите и здравния туризъм на България. На базата на 4 годишния ми дисертационен труд, на който съм направила много изследвания в Хисаря, във Вършец, в Поморие, и разбира се, тези изследвания съм ги обобщила и съм ги дала синтезирано в монографията си в последната 8 глава. Всеки един от колегите ми е дал най-доброто от себе си в главите за поклонническия туризъм на доцент Михайлов. Изключително много съм научила от този мой преподавател в Ново Българско университет. Доцент Михайлов ме е учил по стратегическо управление в туризма през 2002 година, по актуални форми на устойчивото развитие в магистърската програма. Доцент Михайлов е един от водещите преподаватели в направление туризъм. Доцент Алексиев е дал изключително синтезирано знанията за културен туризъм и за винен туризъм. Чела съм 5 пъти тази книга, след като излезе доцент Алексиев, ми даде и 2 броя от нея. Исках отново да направя прочит, отново да видя колегите как всички сме успяли да дадем най-важните характеристики на вида туризъм и да бъде полезна за нашите студенти, както в бакалавърската, така и в магистърската програма. Искам да благодаря на доцент Георгиев за това, че когато го помолихме с доцент Алексиева, той веднага откликна и каза: да, ще направя рецензия, дайте ми всичко написано, да го прегледам и да ви дам насоки как да подобрите работата. След като той ни даде първоначалните насоки, всеки един от нас направи подобрение на своята част, за да стане наистина книгата в най-добрата й форма и съдържание за нашите студенти. Всъщност тя е насочена към младия човек, към човекът, който учи в туризма, за да му бъде полезна като знания и умения, за да работи в туристическата индустрия и, разбира се, да
работи в тези видове туризъм. И разбира се, искам да благодаря на госпожа Мариана Мелнишка, която винаги е била до нас във всичките ни изяви на туризма. Това е човекът, който заедно с доцент Георгиев създадаха магистърската програма управление на туризма преди 15 години. И миналата година, ноември месец, чествахме 15 годишнина на магистърската програма. Колегите ни винаги са били до нас, за да можем да развиваме това направление успешно. И защо е ценна тази книга, колеги? Ценна е, защото е събрано знанието на Нов български университет. Ценна е, защото всички необходими компетенции, които трябва нашия студент да ги има в тази област, ние сме се постарали да му ги дадем като знания, синтезирали в тази чудесна обработена книга от нашия главен редактор, доцент Алексиев, за което ви благодарим. Маги, сега си ти. Човекът, доктор Малинов, който най-много закъснява текста, беше невероятен. Когато аз си казах, че ако напуснем до 8 часа сутринта, нали, последната глава, наистина благодарим за търпението, но когато прочетете, не само че искате да пътувате, но наистина страшно се радва Маги, че за първи път отново на Българския университет предлага такъв анализ на коризния туризъм. Знаете, един от малкото, които оцеля по време на икономическата криза. Заповядай. Благодаря, доцент Алексев. Аз на първо място искам да благодаря на всичките си колеги, че ми предоставиха възможност да се включи в това издание, тъй като за мен то е първо в Нов български университет. Аз съм най-новия член на екипа. Да им благодаря за подкрепата, за това, че ме изчакаха, за това, че оцениха моят труд. И искам да си пожелая нещо на себе си и на всички. Тази книга да излезе извън университетската среда, да достигне до колегите от бизнеса, да достигне дори до учениците в средните училища, защото тя е много приятна за четене, не е натоварваща, не е вързана с идеята да се обучаваш в тази програма, за да можеш да я четеш. И тя да бъде едно от лицата на програма Туризъм и на Департамента администрация управление, разбира се, на Нов български университет. Много благодаря много за възможността. Благодаря на доцент Георгиев, благодаря на Мариана Мелнишка за всичко, което направихте за нас. И се надявам наистина и в бъдеще да ми включвате в общите трудове, които ще издаваме заедно. Благодаря ви още веднъж. Марианчен, наистина ти благодарим. Предния път се беше тук като автор на книга, но толкова е приятел да си като част от книга. Толкова е щастлива, че излиза академично издание за любимия ми вид от туризъм. От всичките години, които съм така преподавала и съставила програми на английски, това си ми е любимия вид туризъм. Не обичам традиционните туризъм, не ги практикувам. Всичко, което е алтернативно и в живота, и в туризма най-вече, ми е по сърце. И затова най-вече се радвам, че имат такова издание. Отделните неща сме се докосвали, на студентите сме ги преподавали на английската терминология, но събрани заедно за мен ще е любимо четиво, ей така да си го чета. А иначе това е най-малкото, което може. Просто момента, в който се случи да трябва да го превеждам, не беше най-подходящия. Така че не този принос е важен, а важно е, че има такова издание, защото все повече, това и по света е ясно, че хората, които имат вкус към живота, се насочват към алтернативни видове туризъм. Вещата с коризния ще му прости. Така че много съм щастлива, че има такова издание. То е съвсем алтернативно в набора от издания в областта на туризма на нашия университет. Тъй като и други книги ще има, само да предам съвета на доктор Маринов. Тази книга беше направена между две сесии на практика. Когато изпитваш, има сесии, приключваш годината, наистина е доста трудно, но пък лятото е дълго и ние успяхме, нали, да се справим. И знаете, че все пак ние сме хора от туризма, при нас е винаги весело и инфарктно. Сега имаме една специална изненада за вас, като специални гости. Благодаря ви, че сте наистина тук. Наградите са малки, но хубави. Не сте е чели, и точно това е предизвикателството. Моля, който познае верния отговор, само да си вдигне ръката, да започне. Как се казва манастира, за който се предполага доцент Томов? Моля ви се, вие не отговаряйте обаче. Като веднага ще вземете на това. Той ще ни каже ти лично. Не, който съм готов и вие не на четвърта. Как се казва манастира, за който се предполага, че може би е най-старият действащ манастир в Европа, основан още през 344 година, знаете, на Александрийския патриарх, спасява му името, нали?
и всичко това го свързваме с Църковния събор в Сердика. Как се казва този манастир? Най-стария действащ в Европа, който е в България. Защото Швейцария смятат, че това е манастир в град Мос. Да. Те могат да смятат, как си искат. Аз за това казвам, че... На промоция на българска книга, Ирен, ще си позволим така. Как се казва този манастир? Топло, топло, топло. Анжи, не бъди още наградата, нека чуем. Давам жокер. Яш пионите, шпионите. Давам жокер, край Черпан. Е това място, топло, топло. В едно селце. В едно село, с много красиво име. Е, така казвам. Ама за това казвам, предполагам се. Но понеже присъства в книгата, край Черпан, вие се опитвате, едното ви ухо много щъкна, вие се опитвате край Черпан. Кое е селото? Няма кой да вземе тази награда. Е, няма. Минете нататък, доцент Алексеев. Да не го казвам, така? Да, който иска да разбере кой ще си купи книгата. Виждате как правим пиар и реклама на книгата. Кои са трите най-посещавани градове в света за 2016 година? Три града в света за 2016. Не са само в Европа, също давам жокер. Точка направена от мен и една такива подборка. Трите най-посещавани градове, не само в Европа, са този подсказва. За 2016, мисля, че за 2016. Един е верен. Нищо и два, и три, казвам три, защото един е извън Европа. С 27 милиона годишно. Мариче? Нью Йорк, Париж. Браво, Мария. И Лондон. И третия, и два са верни. Два са верни, Мария. Кажем, че извън Европа. Два, Мария каза два. Опитай извън Европа още един. Банкок. Кой каза Банкок? Как сега ще се обедините за наградата? Банкок наистина казвам в последователността на десятката, знаете. Лондон, Париж, Дубай, Ню Йорк, Сингапур, Куала Лумпур, Истанбул, Токио и накрая Сеул. Но Анжи, някакси трябва да комбинираме наградите. Марича, за те първо. Доктор Иванова казва да, това е достатъчно. Е, каза Париж, Лондон и... И стига това. И Нью Йорк. И стига това. Ти, ако искаш, може да мога подариш. Мариче, специална награда госпожа Янкова се постарала, цвета ти харесва, нали? Естествено. И ти се досещаш откъде три страхотни, различни видове китайски чай, които получихме на седмица. И господина, заповядайте, кой каза Банкок? Банкок някой каза. Черен шоколад, много полезен и само до обяд и никакви калории. Заповядайте. Банкок, да. А тази топка в ръката ли? Подарихме ми я. Само аз ще я върна сега. Тъй като имаме много труден въпрос за голямата награда, но третия, не по-лесен, глава трета или четвърта. На кой вид туризъм е формата и наречения носталгичен туризъм, който обединява пътуванията, продиктувани от стремежа за опознаване, приобщаване към културата на собствения народ или към етнически прародители, пътуване, продиктуване от желанието ни да видим предишни местожителства, територии, където са живяли наши роднини, членове на семействата. Т.е. туристически интерес е продиктуван от етноцентричния характер. Кой вид туризъм? Етно? Етнически, каза ти? Ето че, доцент Попова е един от специалистите.
верния отговор, казвам, книгата етнокултурен, тя каза, но мисля, че Любомира да я поздравим, може подава. Етно, да, мустологичен. И специален подарък с човека, който учи туризъм, после ще дам сега с друга книга за туризма. Кои са свещените места на Бялото братство, където всяка година през месец август се събират неговите последователи? Сакралният танц, панегирик, има учителят Петър Дънък, наистина. Също част от нещата, които, за които се разказва в Дънгата. Тамска? Честита? Кой е гръцки? Кой е прочут гръцки поет? Доктор Василева, моля ви се не отговаряйте, защото сигурно тя го знае. Кой е прочут гръцки поет преди повече от 4000 години признава лечебната и възстановяваща сила на морето, написвайки «Морето изцелява болките на човека». Кой е прочут гръцки поет? Демокрит. Не? Само казвам, за да не се подлъжите, че всъщност Хипократ е човекът, който кара винаги пациентите си, знаете, да използват морската вода, за да облегчат болките от всички заболявания. За първи път признава лечебната и възстановяваща сила на морето, написвайки «Морето изцелява болките на човека». Чуд гръцки поет. Коментирам. И вие дамата... Пиндар, едва ли? Не. Опитайте. Наградата е страхотна. Опитайте. Да казваме ли първата буква Е? Е стала? Не. Е е първата буква на името Е. Кой? Кой каза? Ема той е геометрия. Айде, доктор. Василия да кажа. И тя ви знае. Правилно, не може да се знае всичко. Да, е много чудващо на пръв да, поглед, защото аз го свързвам също с други неща, но казвам, защо трябва да си купите тази книга. Еврики. Йо, е. Може да послушаш тази. Пръстихме се. А къде го пише? Има цитирани източник, предполагам, доцент Тома. Няма как да не е отстъпката, който... Трябва да има цитирани източник, нали? Така. В колко български общини съществуват уникални ресурси за развитие на Балнио, СПА и Уелнес туризъм? Като бройки. В колко? 22. Браво! Кой каза 22? Еми, кой каза? Едно време. Да, да, да. Кой? Ти ли каза 22? Да, някои хора ще стигнат студенти. Това е вече според университет. Много се радвам, че тук има и студенти от магистърската ни програма културен туризъм, които вече са се дипломирали то успешно. Заповядай. И още една работа има за... Да, защото нали, не познахме за Еврипид. И вървиме към голямата награда. Кой беше? Въпрос за голямата награда. Какво включва понятието пелоиди? Което обединява. Какво включва понятието пелоиди? Което обединява високо ефективни лечебно-възстановителни процедури, ресурси, които имат изключителен, нали, изключителен природен дар и изключително влияние за лечение. Понятието пелоиди за голямата награда. И тук човек трябва да знае гръцки. Що не си ли правил? Казвайте се, че чакам. Понятието пелоиди не е само...
метнеш на някой. На някой кръг. Някой кораб. Това е от 8-ма глава. Това е от 8-ма глава. От 8-ма глава, колеги, не следи. Избрала съм най-лесните въпроси, виждам. Да. Доктор Марина, досещате ли си? Свързано с нещо, дето да е приятно да речем кал. Браво, кал и бани. Пелоиди, лечебна кал, торф, специални глини, които обединяват, нали, пелоиди. Кал, който за хора. Хора, бъде ходя да помага. По време на избори. Коя българска... Имаш това наверно? Коя българска община разработи първата в България винена карта съвместно с Вила Юстина, Вила Винефера, Винарска изба Тодоров, Брестовица, Старата изба, Драгомир, Енотека, Вендида? Коя българска община разработи първата карта и знаете, 30 000 копия от нея бяха раздадени безплатно в туристическите центрове? Раздавачна награда може ли? Да. Община Пловдив. Чухте Брестовица, Тодоров, те се намират в Пловдив. И последния въпрос. Има ли не, доктор Марина, това беше голямата награда за пилоите. Да, да ви помене, шоколадното яйце. Това е голямата награда. Виждам ви, че няма нищо нагласено, защото дори с прекален издателския съвет получава голямата награда. И последния въпрос. Има още една награда, не? Трябва да има още една. Последния въпрос. Доктор Мишева. Коя е най-добрата круизна дестинация за цял свят? И въпрос, който иска за втория, и най-посещаваната европейска речна круизна дестинация. Първият въпрос в Австралия. Санторини. Моля, вие. Първият въпрос в Австралия. Не. Най-добрата круизна в света и най-посещаваната европейска речна е по-прочено. Най-добрата круизна в света. Аз също се изненадах, но това го пиша в последната глава на книгата, изключително Дани Маргарита е намерила. Топло-топло. Най-добрата круизна дестинация. Карибския басейн. Кой каза не? Отзад, весело тъп някой казва. Скандинавия? Не. Фарерски острови. Не ли ти взе вече, а ни взе знаме. Ма може и посещаваната европейска речна. Може да бъде смешно. Не. Не. Не си има дори процент за по-евтина книга, ма виша си. Да, 10%. Най-добрата круизна дестинация. Рада? Има, но не? Рада, а топка? Не, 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 не. Най-добрата круизна... Не. Звучи ви невероятно да... Ето, да покажем наградата. Топка няма ли? Да покажем наградата за стимул. Звучи ви невероятно, не са тези екзотични. Аз мислих, че е точно някой от тези... Не, опитайте. Будапешта. Сърбия на Тегал. Прага. Виена. Сърдиния, не. По Дунав. Няма да кажеш. Не, Марианче, другото е речна круизна, ще кажа. Речна круизна, наистина най-посещавана европейска речна круизна. Казвам, че ще реши, ето да ви подсетя. Но коя е... Да, посещавана. Но коя е най-добрата круизна дестинация? Посещавана, нали? Така е въпроса. Най-добрата круизна. Ето, просто видяхте, не са екзотични, не са далечни. Няколко имена. Дестинация не е за кораби. Да, да. Да, дестинация не е за кораби. Дестинация. Италия сигурно. Емянче? Освен Гърция, не знам. Какво да подскажем? Какво да подскажем? Един от най-богатите, най-скъпите най-скъпите дестинации, нали? Една от най-така много богата, много скъпа дестинация.
Монако или... Ако не е Монако, е Лазурния бряг. Марича, дай. Кан. Ето, вече е толкова неща, казахте, какво остана? Бразилия. Е, Бразилия. Що ме скъпа за рука? Да подскажем, че невероятно културно наследство и културен туризъм и затова толкова... И затова толкова много искат да я посетят. Аз направих където бях там. Израел? Може ли да бъде? Израел? Не. Дето включвам по-друга. Направих глупостта един от тези световни известни музеи да го видя за два дни. Беше абсолютен разбрах тогава какво е културен шок. Няма как. Нали? Това да не е в Египет. И казах, не, не са азиатски, не са европейски. Сицилия на не сме жилитата. Ти каза Италия вече, не? Да, казах Италия, но без тега. Добрия, ама. Не. Първа буква. Първата С. Слиша ли? Казвам, че не са тези. Самоков. Да. Днес ако забелязахте, кой го прави? Доктор Христо го прави сигурно, нали? От дистанционното днеска точно такава е табелата в Moodle, видяхте ли? Виена, Чипровци, Лондон, Чипан, много страхотна идея беше. Господин Чукорлиев, може ми го е чичил, да? Последно питане. Кое? Сибир. Този семейство. Съм Петър. Ангели, ти си сърката, Еди. А Марианче? Е, Марианче, лати да. Е, май я. И кебазата? Точно. Почина нашия така, да, приятел. Да, бе, много тъжна история. Винаги го споменавам. Е, сега в момента говорите за това. Ние се знаем само двамата. Така, да, моите студенти знаят, че не казват зели, казва се секси. Господин Рачев, моля ви виното, ядките, специално за господин Рачев, имаме специални ядки. Заповядайте да си кажем на здраве. Благодаря ви, че бяхме заедно. Можете да си купите книгата наистина на пропагационната цена.